Намерих идеалното място за лагер. Това ще бъде моят лагер. Откъде идва вятърът? Какво? Хеликоптер? Невъзможно! Ще бъда отнесен. Да отлетя от тук. Не. Това беше моето идеално място. Ах! Какво чудесно място за лагер. Подхожда ми. Перфектно е тук. Там ще бъде моят лагер. Значи това беше твоят лагер. Не, това е моето място. Аз дойдох първа. Съжалявам, скъпа, но Ема никога не отстъпва, особено за някой като теб. Това е моето място. Какво? Не разбираш? О, добре. Не мога да говоря с бедните толкова дълго. Време е да се облека. Да започнем с куфър пълен с неща. Хайде, асистенти. Разопаковай всичко веднага. Тук сме, да, и няма проблем. Разтоварваме нещата ти. Хайде, помогни ми, Кени. Разбира се. О, защо е толкова дълго? О, направих го. Добре, сега ще разпъваме палатката. Базата е почти готова. Идеално. Хайде, ето там е дупката. О, да, прав си. О, какво друго трябва да направим? Така се държат инструкциите. Хей, госпожо, внимавайте. Ох. Тя ме ухапа с пръчки. Трябват ми клони, за да построя палатката си. Добре, ще я сложим тук. Чудесно. Свържи клоните заедно или не. Не работи. Какво да измисля? Трябва да си спомня какво научихме в уроците по занаяти. Трябва да мога да го направя. О, не! Хайде! Ура! Стана! Не! Това е кошмар! Изобщо нямам късмет. Добре, опитай пак, но ще добавим още клони. Точно така. Добре, Юра, конструкцията се оказа по-стабилна. Остава да закрепим всичко с въже. Готино! Ами, Ема, Рик, трябва да разтовариш тези кутии и да ги използваш за моята палатка. Добре, разбира се. Ще бъде направено, госпожице Ема. Чудесно! Вау, защо тази материя е толкова дълга? О, нуждая се от тази кутия. Надявам се Ема да не забележи, че липсва. Взимаме я с нас и сега ще разкъсам кутията. Чудесно! Сега залепи парчетата с лепяща лента. Това ще бъдат моите стени. Ще ги сложим в рамка от пръчки и виж какво сладко прозорче направих с клони. Прекрасно! Какво става с Ема? Вау! О, можеш ли да направиш всичко по-бързо, моля? Вече ми омръзна да стоя тук. Добре, готово, госпожица Ема. Почти свърших. Заповядайте. Супер. Сега вземи тези пари и ги разпръсни около палатката. Побързай. Да, госпожице Ема, ще залепя всяка банкнота на палатката. Ще бъде готово до последния звънец. Яко. Какво прави Рик там? Донесох куфър с кюлчета злато. Ема даде задачата да ги наредя до нейната палатка. Готово! Свършихме всичко, госпожица Ема. Вашата палатка е готова? О, да, благодаря. Заповядайте. Благодаря. Какъв килим да сложа вътре? Розов или бял? Розов или все пак бял? Решено е. Помощници, разстелете този килим вътре в моята палатка и бързо. Разбира се. Ще сложим този килим. Изглежда добре на мен обаче. Толкова съм готин в него. Рик, погледни това. Кени, изглеждаш като клоун. Хайде на работа. Добре, трябва да разстелем килима вътре и ще бъде готово. Ще сложим нощно шкафче тук и ще прикрепим телевизор, за да може госпожица Ема да се чувства удобно тук. Ще добавим също така и инсталация и малка масичка. Ще има машина за пуканки и свещи върху нея, любимите и играчки и свещници, много меки възглавници и, разбира се, не забравяйте за лампите. Самото съвършенство! Вау, каква красива гирлянда! Харесва ми! Трябва да се закачи, ще я сложа и на пода и ще се покрия с розово одеяло. Ето го! Колко е сладко! Хайде да играем! Вау!
О, колко е забавно! Обичам да подреждам апартаменти в играта Multi-Dew Sort. Летят в буркана. Да, реших да хвана светулки, за да не е толкова тъмно и страшно през нощта. Нямам никакви лампи или гирлянди, но има вечен източник на светлина под формата на светулки. Нека ги сложим тука. А сега реших, че с моите влакна мога да украся стените на палатката си. Ще рисувам върху картона. Обичам да рисувам толкова много. Мама не ми позволява да рисувам по стените на къщата, но се получи добре. Не е ли готино? Добре. Направих гирлянда от цветя и ще я закача отгоре. Сега тук има толкова приятен аромат. Намерих и идеалния пън. И мога да седна на него. Виж. О, не! Това мравки ли са? Какъв кошмар! Не! Толкова съм уморен, а в гората е толкова горещо. Време е за почивка. Да, перфектно. Сега съм гладна. Готова съм, госпожо Ема. Можете да сервирате сега. Вашият стейк с домати, картофи и розмарин е готов. Приятен апетит. О, изглежда вкусно, благодаря. Но ми трябва и напитка. Ще реша този проблем. Трябва да отворя една кола. Дай ми секунда. Хайде, не си достатъчно силен. Ще реша този проблем. Дай ми секунда. О, не! Какво направи? Ах, съжалявам. Това беше смешно. Добре, нека продължа с задачата си. Трябва да запаля огън. И съм толкова гладен. Искам да сготвя нещо. Но как да запаля огън? Добре, ще измисля нещо сега. О, нека потърся малко храна. Трябва да има много в гората. Вау, плодове. Яко. Толкова вкусно. Искам още. Благодаря. Чакай, какво? Кой е това? Горила. Ах, спри. Една огромна горила, не. О, страшно. Не ме яш. Едва избягах. Няма начин, стой тук. Ах, гоня ме горила, не. Добре. Няма да ям повече от твоите плодове, обещавам. Трябва да се скрия тук. Може би няма да ме намери. О, не може да бъде. Горила ме намери. Ема, трябва да бягаме. Преследваме огромна космата горила от гората. За какво говориш? Защо има горила тука? Няма да отида никъде с теб. Не ме докосвай. Госпожице Ема, имате ли нужда от помощ? Виж, Рик, бягай. Санди, няма горили в гората. Тогава кой е това? Една огромна космата горила, която ни донесе няколко горски плодове. Имаме и няколко банана. Виж, харесва му. Толкова е смешно. Хареса ли ви нашето видео? Тогава натиснете бутона за харесване и се абонирайте за нашия канал. До скоро!